Тази традиция се въобщава в това да се изгонят злите духове. С пожелание за нещо по-добро, за здраве и дълголетие през годината и най-вече да се запази българската традиция, да не се изгуби това нещо. Казвам се Десислава Илиева и съм от град Благоевград. Покерската традиция, ритуал в България, който се прави от векове. Той се прави веднага след настъпване на новата година в България за изгонване на злите духове и сили. Ами с звъна на звънците и с звука на звънците прогонваш злите духове. Това е значението на самия ритуал, на самия звън. Първи път съм се направила на 2-годишна, едва проходила съответно. Нашата група, говорим за кукерските, съответно от Косама, са направени от моя баща ръчно. Правят се през годината, за да бъдат готови за новогодишна. Значи направата на един костюм, той започва с отглеждането на самото животно, което е специален вид порода, който се, да се отглежда за този костюм. Това нещо отнема от порядъка на 5-6 години, а самата изработка на костюма 7-8 месеца. И години не беше, значи преди години не беше традиция жена да се прави, но сега все повече жени участват в кукерските фестивали. И реакцията е съответно да, повечето хора, защото аз съм жена, възхищение. Усещането е много... изпитваш страхотен адреналин от носенето на костюма, от самата емоция, от погледа на хората, които те гледат с възхищение. Нося този костюм, казах първо, че държа страшно много на семейството си. И това е традиция, създадена в моето семейство, което аз с голямо удоволствие и чест я продължавам.